от Кърджали да има. ЛЗ-1, полиция има радио, вика радиолюбители от област Кюстендил. Ако има някой в Кюстендил, да се обади. Единица полиция в радио, вика радиолюбители от област Ловеч. Ако има някой от Ловеч, да се обади. ЛЗ тройка, Оскар Браво, Оги, Москвич. Ленски Захари, единица Борис Филип, радио вика радиолюбители от област Монтана. Ако има някой от област Монтана, да се обади. Ленски Захари 2, център Михаил, ЛЗ2, Чарли Майк. Здравей, Пламене, сигналът ти е много стабилен и чист. Благодаря. Друг от област Монтана. Двойка, Алфа Ненси, 59+40, оператор Ангел. Благодаря, Ангеле, 59+20 за тебе. Друг от Монтана. ЛЗ-1 Захари. Благодаря. Сигнала е слабичък, но много стабилен. Как ме получаваш? Благодаря, остани на послушване. Друг от област Монтана. ЛЗ-4, Новембър Янки, КМ-13, Куин Майк. ЛЗ-4, Новембър Янки, добър сигнал, чист. Как ме получаваш? 9+20. Благодаря, остани на послушване. Друг от Монтана. Ленски Захари, единица Борис Филип, радио, вика радиолюбители. Мисля, че бързаш нещо. Малата ми е. Пазарник да се обади. А те ми че възва там нещо. Слабичко се получава, но стабилно. Как ме получаваш? Благодаря. Кой беше други от Пазарчик? Лиман Зуло, Лиман Новембър, Папа Новембър. Лиман Зуло 1, Нанси, Папа Ненси, Брод Победен. Нанси, Папа Ненси, силен сигнал чист за мобилна станция. Как ме получаваш? Здрасти, Жеко. 59+20 децибела. Локация Белмекен, оператор Петър. Поздрави на Белмекен от върховен оператор ЛЗ-1 Фокс Янки съм. От област Пазарчик. Киро, малко се изтрави си. Хубав сигнал, силен. Как ме получаваш? Благодаря, остани на послушване. Само повтори инициала. Благодаря, остани на послушване. Друг от Пазарчик. Ленски Захари, единица Борис Филип, радио вика радиолюбители от област Перник. Ако има някой от Перник, да се обади. Човека вече го зарами. Няма се... Мастара! Кажи му песа, ще ходи. Ти просто махна окрем. ЛЗ-1 Сергей. А ти на петък си ли бъде? Петър се казва. И аз съм още с контакт. Благодаря. ЛЗ-1 Сергей Живко. Силен сигнал 59+10. Как ме получаваш? Ой, ти кой ще ме кой да? Някой ще трябва да е брал. Благодаря, това е височината. Друг от Перник. Ти хората как да разберат отделите от камбаната, нямам идея. Ще го брал някой. ЛЗ-1 Флорид. Чист сигнал, много силен. Как ме получаваш? Дали видя там как командваш? Благодаря, остане на послушване. Друг от Перник. Значи в момента главната станция започва да вика по области и да проверява кои са на линия. ЛЗ-1 полицейни радио, вика радиолюбители от област Плевен. Ако има някой от област Плевен, да се обади. Какво питаше? Какво питаше? Дали както бяха номерали? Да, номерали за... Май са по списък
по области, както са в оригинал. 27 номер смени. Абе, да има някой деца. Се готви Пловдив. Май се и по азбучен ред. Навреди сме. А от човек, кой ще каже какво е времето? Минко, Елза Фиксел, да. Не сме. Познаваш го? Беше на 18 април, като бяхме пред общината, само апарата записва тук, не става при него. Дето работеше от станцията. Възрастният човек с смяна. Да, си да се бава. Как ме получаваш? Благодаря 5-9 плюс много. Това много да не го казва и благодаря за това послушване. За господин ЛЗ единица Мария Димитър Ураган дроп портативна. Единица Мария Димитър Ураган портативна 5-10 плюс 10. Как ме получаваш? На 5-9 от района на Росен. Благодаря, Митко съм. Митко, здрасти. Остани на послушване с друг от Пловдив. Кое е третото? ЛЗ единица Борис Филип Радио, вика радиолюбителите от област Разград да си готви Русе. Тук, те са две чуки. Що третата? Моите е в колата, е мобилната. 5-9 плюс 10, как ме получаваш? Има някакви, които работят на нашия канал с някакви резачки. Благодаря остани на послушване. Друг от Разград. Ние сме още нататък. Последно Разград вика да се готви Русе. Ами що бъде тук? Мария Дроп 2. Ние сме област Шумен. Филип Мария Дроп 2. Послушай ли? Първо Минко ли трябва да се включи? Ще изчакам, ако не се обади Минко, ние ще се включим. 5-9 плюс... Правя кратка пауза, 2 секунди, ако не се включи някой. Яко те е. Да, знам, добре, окей. Като почнат програмите, Някой може да има от Русе. да вдигнем антената още. Може да вземем, знаете ли какво? Ако иска някой да отиде, матчата е извън колата там да я донесе тук. Може да опитаме да завършим отвърка и още нещо ще да, вече вземете. Банка. И той ще стане. Донеси матчата, тук ще подготвим две въжета. Ако искате, мога да ги разпъните. ЛЗ единица Борис Филип Радио вика София град. Ако има някой София град да се обади. Сега, ако София никой не се обади. ЛЗ едно Джапен Янки, страхотен сигнал. Благодаря Сари на послушване. Милцо, ти тук ли си? ЛЗ едно Кирил Антон Антон. ЛЗ едно Кирил Антон Антон, страхотен сигнал. Как те получаваш? 5-9-10. Благодаря Милцо, друг от София град. А това каква му ли връзка друга? Смисъл въжа ли? Не, бе, дам на ванката една връзка. ЛЗ едно радио штука. 5-7, разбираемо. Как те получаваш? ЛЗ едно радио штука. Лимузул Ланд, Радио Куин. Чуваш ли ме? Ти след като се обадим, след като ме повикат Шумен. Как ме получаваш? Благодаря, остани на послушване. Друг от София град. ЛЗ2 United X-Ray 5-9 за тебе. Как ме получаваш? Благодаря, остани на послушване. Друг от София град. Кирил Антон Антон. Само да добавя, че София държи R1. София държи R1 на послушване и на R1 има още доста радиостанции, които са само на УКВ. Окей, ако някой може да събере информация от РО, да я синтезира, да я подаде по-късно, когато минаме на обмена. Само инициали и оператори. Обаче много добре се справихме като време. Левски Захари, единица, Борис Филип Радио, Първика, София окръг. Ако има някой от София окръг, да се Обаче обади. нямаше проблем нас с скачване. Разбираше ли тук да ме корещи? Как ме получаваш? С колата. Може да питате къде е минал и как да го питате.
че третото въже няма да го ползвам. Три сме? Дечки, само защото Благодаря, Валю. третото от тях Предполагам ще си минава на колата ли? антената. Да. Окей, ладно, оставя Когато на я развържем, ще послушане. дръпна от тази София страна, ще я вържем за мачтата, дигаме мачтата, държете от Елзет тяжката едно и право темпо пълнем. 5-9 плюс 10, как ме получаваш? 5-9 плюс 20. Благодаря, оставя на послушане. Църква София окръг. Елзет едно Фокс, Уиски, дроп 1. Елзет едно Фокс, Уиски, дроп 1, 5-9 плюс 10, как ме получаваш? Благодаря, оставя на послушане. Църква София окръг. Елзет 3 Папа Зулу, 5-7, 5-8 на много чист сигнал. Благодаря, как ме получаваш? Контакт са ли скъпи модели апарати, бе? Той е ли? 635. Окей, остави на послушане. Благодаря, Туркот, София окръг. Японско. Асаки Пентакс. Нашата е, да. Елзет единица, Борис Филип, радио, прика радиолюбителите от Силистра. Ако има някой от Силистра, да се обади. Водичка някакво ще види, ме. Елзет единица, Борис Филип, радио, Рика,